празник на зелето, но ще ви разкажем за уникалния сорт Дъбене номер 5. Историите около нас. Всеки делничен ден от 5 следобед по БНТ 1. Питай БНТ. Предаването, което иска да чуе вашият глас. Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg или на страницата на предаването ни във Facebook Питай БНТ. Всеки четвъртък в 21 часа. Здравейте! Вие гледате Светът и ние, за това Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за острия спор, в който влязоха Франция и арабския свят. И още дали 75-годишната организация на Обединените нации отговаря на нуждите и предизвикателствата пред човечеството днес. Всичко това след малко. Започваме с още теми и събития, които се случиха до този момент по света. Италианските военни откриха един от най-големите центрове в страната за тестване на коронавирус. Той се намира в околностите на Рим. Целта е да бъдат провеждани по 30 000 теста на ден. От днес в Италия мерките са засилени. Културните обекти са затворени, заведенията не сервират след 18 часа. Каталуния въведе вечерен час от 22 до 6 сутринта, след като Мадрид обяви ново извънредно положение в страната. Регионалното правителство обмисля карантина през уикендите. Франция регистрира нов рекорд – 52 000 души, заразени за един ден. Перспективата за нова карантина се очертава все повече, смятат специалистите. Властите в Беларус са задържали 523 души по време на вчерашните протести, организирани от опозицията. В ареста остават близо 350 души. Най-много задържани има в Минск и Гродно. Демонстрации под надслов «Народа на ултиматум» по призива на опозиционния лидер Светлана Тихановска се състояха в редица беларуски градове. Основното искане беше оставка на президента Лукашенко. Тъй като то не е изпълнено, не започва национална стачка, казва Тихановска. Около 300 студенти в Минск я подкрепиха. Има задържани. От кабинета на премиера съобщиха, че производството в страната не е спряло. Франция призова страните от Близки изток да спрат бойкота на френски стоки. Той започна в знак на протест срещу защита от страна на президента Мануел Макрон на правото да се показват карикатури на пророка Мохамед. Според Париж бойкотът произлиза от радикално малцинство. Чрез твитове на френски, английски и арабски, френският президент заяви, че Франция уважава всички различия в духа на мира, но няма да приеме езика на омразата. Френски стоки бяха премахнати от магазини в Кувейт, Йордания и Катар. Протести имаше в Бангладеш, Либия, Сирия и ивицата Газа. Нямате представа колко са силни мюсюлманите. Ако се надигнем, ще видите. Бъдете внимателни. Искаме от вас да не обиждате исляма с карикатура или с нещо написано срещу нашия пророк. Ако го направите, народа на Бангладеш няма да остане безмълвен. Няма да се предадем никога. Ние уважаваме всички различия в дух на мир. Ние не приемаме език на омразата и защитаваме разумния диалог. Ние винаги ще бъдем на страната на човешкото достоинство и универсалните ценности. Това са думите на френския президент Макрон в Твитър в отговор на призивите на арабските страни да се бойкотират френски стоки след подкрепата му за показването на карикатурите на пророка Мохамед с учебна цел. Вероятно следите тези изображения, за пореден път извадиха духа от бутилката и учителят Самуел Пати бе обезглавен по-рано в предградие в Париж, защото показа на учениците си карикатурите в час защита на свободата на изразяване. Сега по темата от Франция включваме Никола Стойнов. Никола, здравейте! Да започнем с това, че отговорът на френския президент беше след като турския му колега Ердоган направи безпрецедентно изказване, казвайки, че Макрон се нуждае от психотерапевт. Скандалът е и дипломатически. Здравейте, Евгения! Здравейте, уважаеми зрители! Наистина, това е нещо безпрецедентно, което доведе, имам предвид изявлението на турския президент, което доведе и до безпрецедентен акт. Франция отзова посланика си от Анкара.
само през 1901 година се е случвало нещо, но то не е съвсем същото. Поради някаква икономическа причина тогава е върнат представителя на Франция или посланика, да го наречем, пред високата порта. Наистина Ердоган премина някои граници с тези лични нападки, при това не еднократни. По време на турнето си в Турция в момента, в Анадола, което цели явно да дигне неговата популярност, доста спаднала, в резултат на което той загуби изборите в кметските избори миналата година в Истанбул и в столицата. Но това предизвика вълна в арабския свят. Президента застана, Макрон застана зад свободата на словото. Как сега Франция пък приема думите на отговора на арабския свят и заплахите за бойкот на френските стоки? Сравнително спокойно. Разбира се, всички тук говорят и за това, тъй като сега големите теми са две. COVID, както вие казахте, съвсем справедливо, и този скандал, международен скандал. Все пак анализаторите са единодушни, че въпреки тези призиви няма да се стигне до някаква икономическа война, тъй като все пак Франция е част от много милиардни международни договори и освен това много други споразумения международни. Изобщо не може да се подценява това, че Франция е член на Европейския съюз, т.е. при една икономическа война, която едва ли би могла да започне, Франция ще получи подкрепата на останалите страни от Европейския съюз. Едва ли някой от тези страни иска сериозно да има икономически проблеми с огромна икономическа сила, каквато е Европейския съюз. Освен това, хората, които виждаме, че протестират, това не е нещо изолирано. През всичките последни няколко десетилетия е имало подобни демонстрации в най-различни страни. Все пак това са малки групи радикално настроени, в случай ислямисти или поне религиозни фанатици, ако не друго. Това са шепи хора, все пак на фона на колко са мюсюлманите, 1,5 милиарда, може би, по света. Да. Но все пак пакистанският премиер обвини френския президент, че напада исляма и така предизвиква поляризация. Има ли обяснение, че войната няма да е само търговска, че може да има и нови вандалства, насилие? Има ли повишени мерки за сигурност, примерно във Франция? Разбира се, аз не омаловажавам това, което се случва, но все пак се смята, че духовете ще се успокоят. Тук все пак продължават да търсят отговорите защо Ердоган е направил подобно нещо. Дали е само за вътрешно политическа подкрепа, дали търси своето лидерско място в ислямския свят. Не бива да се забравя, че Турция има големи противоречия с страни като Саудитска Арабия и Египет, така че но, нали, това вече е съвсем друга и много обща тема, много по-мащабна тема. Пакистан или Бангладеш, както видяхме, има такива проблеми. Франция живее от 2015 година най-малко с някаква доза несигурност след атентатите Шарли Ебдо и не само атентатите в Париж, така че това не е нещо, което ще стресне допълнително французите. Освен това се намесва тук и темата, след като преди няколко дни Макрон каза, че Франция трябва да образова свои имами, като по този начин, разбира се, ще спадне и влиянието на силните ислямски страни по света. Така че все още отговорите за тези атаки се търсят в много посоки. Благодаря. Продължаваме да следим темата. Никола Стойнов, пряко от Франция. Организацията на Обединените нации навърши 75 години и, както видяхте и от всичко до момента, днешният свят ни предлага постоянни и нови предизвикателства. А не е и приключил с голяма част от старите, като глада и достъпа до образование в различни точки на земята, например. По тези теми сега ще говорим с Валерий Йотов, който е дипломат от кариерата и директор на дирекция ООН в Министерството на външните работи. Здравейте, господин Йотов. Да припомним, че всъщност първото заседание на Организацията на Обединените нации е в Лондон.
Виждаме какво се случва днес в Европа, че всъщност по някакъв начин периметрите на свободата, на свободното слово, като че ли са допълнително заплашени от стесняване. Къде е ООН в този сюжет? Ами, ролята на ООН е, че тя продължава да бъде моралния лидер на съвременния свят и пазител на ценностите. Тъй като това, което се случва, до голяма степен отразява несъобразяването на редица групи или страни с ценностите, върху които е изградена Организацията на Обединените нации. Бих казал, че ролята на ООН в момента нараства още повече. Ако нямаше ООН, тя би трябвало веднага много бързо да бъде измислена, за да може да служи наистина като една сила, един международен омбудсман, който да тушира напреженията. Без тази роля те биха ескалирали още повече. Достатъчно ли обаче това? Видяхме миналата година, голяма част от страните членски не бяха платили своите такси, стигна се до безпрецедентен призив на генералния секретар да ги призовава. Дали има страни вече, които не вярват, че ООН не върши работата? Не, напротив, според мен, следейки внимателно специализираните издания и това, което се случва в ООН, страните все повече се обръщат към международната организация. Много бързо, между другото, откликнахме, включително и ние, на призива на генералния секретар да изплатим задържани вноски за мироопазващи операции, да ускорим финансирането с доброволни вноски на хуманитарни дейности. И това се ускори още повече, когато генералният секретар отправи глобалния призив за отговор на COVID-19. Тогава страните се мобилизираха изключително много. На първо място Европейския съюз. Европейския съюз реагира светкавично със свои политики, с организиране на конференция на 4 май за мобилизиране на възможно най-много средства за създаване и изследване и създаване на ваксина, лекарства, превантивни методи и така нататък за COVID-19. Така че ООН чрез Световната здравна организация продължава да бъде координатор на тези дейности и те биха били много по-неефективни, ако нямаше такава координираща роля на ООН. Факт е, че сайтът на Световната здравна организация в момента е най-хаквания сайт, означава, че наистина там се извършва дейност, която е свързана с ваксината. Световната здравна организация наистина е координатор на тези дейности, но тя претърпя и критики за това, че в началото не реагира достатъчно ефективно. Смятате ли, че е преодолян вече този етап и има някакъв напредък? Аз мисля, че никой не е безгрешен. Световната здравна организация със сигурност си извадила поука от критиките, но искам да ви кажа, че през цялото време Европейския съюз и България като страна членка, ние не сме снемали нито за секунда доверието от Световната здравна организация. Искам само да напомня на критиците на СЗО, че именно тази организация и нейния доклад по отношение на вътрешно-болничната инфекция в Триполи срути изцяло тезата на либийското правосъдие в кавички срещу нашите медицински сестри и палестинския доктор. Така, освен, разбира се, и ковида, в нашия свят в момента има доста големи геополитически предизвикателства. Кое в момента Световната здравна организация третира като най-високо такова? В смисъл в здравната област? Не в здравната, а в изобщо в глобален план. А, в глобален план. Разбирам ви, според единодушието на изследователите, основният проблем, с който се сблъсква света като глобален, това е глобалното затопляне. Глобалното затопляне рефлектира върху всички други кризи, включително върху миграция, върху загуба на биоразнообразие, опустиняване, човешко здраве, тъй като климатичните промени имат своето отражение върху човешкото здраве пряко и непряко. Конфликти, също така, за природни ресурси, за вода, за обработваема земя, така че климатичните промени се сочат като най-сериозния глобален проблем. Разбира се, остават тероризма, остават проблемите на изключителните неравенства, за които вие споменахте преди малко. Изключителните неравенства, както в страните, така и между тях,
всъщност основният глобален проблем, може би след климатичния, тъй като тези, които са онеправдани, които нямат достатъчно средства, те не могат да реагират на глобалното затопляне. Те реагират, като стягат багажите и тръгват за страни, в които търсят по-добро бъдеще. Да, и освен хранителната, и освен економическата криза, се явява и бежанската криза. Бежанската криза, абсолютно. Така наречените климатични бежанци вече са се появили от години. Техният брой ще нараства. Погледнете какво става с водата. Водата изчезва по света. Аралско море изцяло изчезна. Пред очите на международната общност се случи тази мащабна регионална екокатастрофа. Изчезва Мъртво море, изчезва езерото Чад, много реки. Погледнете в България какво става с реките и язовирите. Така че климатичните промени рефлектират и върху водите, с които могат да разполагат само развитите страни. В страните от третия свят достъпа до чиста вода и здравословна канализация е много, много малък. Очевидно не работи в всички тези постоки. В Северен Кавказ в момента има военни действия, освен призивите. Прави ли са нещо? Ами, какво да ви кажа? Регионалните конфликти са другия голям проблем, с който ОНЕ се сблъсква непрекъснато от една страна, но от друга област, в която ОНЕ има невероятна експертиза и опит. И това, което я прави ценен партньор, като помирител, като медиатор, това е нейната безпристрастност и неутралност. ОНЕ там, където се намесва, не взима страната на нито една от връждуващите страни. В конфликта в Кавказ, аз не съм експерт по тази област, но там фактически медиатори и помирители се явяват съпредседателите на Минската група, върху които, включително със съгласието на ОНЕ, е възложена тази мисия и тя е възложена по силата на Минските споразумения. Разбирам. Да. Говорили сме по този повод. Последно, с няколко думи ще ви помоля, през тази седмицата на ОНЕ, младежи разиграха, български младежи от много градове разиграха сесия на ОНЕ, излязаха дори с свои декларации. Адекватно ли е обаче ОНЕ на нуждите на младите днес? Те като пораснат, ще има ли смисъл да го има ОНЕ? За смисъла просто съм категоричен, че без ОНЕ света би бил много по-неприятно и лошо и неуютно място за живеене. ОНЕ обръща все повече внимание на младите хора. Има специален представител на генералния секретар за младежите. Провеждат се непрекъснато младежки форуми и сега ще ви спомена, че с участието на двамата български младежки делегати, които ние избираме всяка година, ще се проведат виртуални заседания на трети комитет, там където са въпросите на социалното развитие, на правата на човека. И там където нашите младежи без цензура и без да им се спускат задачи от външно министерство, представят тематиката и проблематиката, която тя ги вълнува, единствено на базата на техните консултации с младите хора в България. Благодаря ви. Ще ги поканим да ни разкажат те за това някой път. Препоръчваме ви, изключително интересно. Благодаря. Продължаваме да следим темата и с вас. И аз благодаря. И още една тема, която следим в развитието и до няколко хиляди стигна броя на протестиращите в полските градове Варшава, Гданьск и Познан срещу почти пълната забрана на абортите. Решението беше взето от Конституционния съд на Полша в четвъртък. От тогава протестите не стихват. Моето тяло е мой избор, абортът е право и църквата вън от политиката гласат някои от лозунгите на демонстрантите. Те изляха недоволството си и пред католически храмове по време на неделна служба. Полицията задържа някои от протестиращите. Има съобщения за използването от страна на силите на реда на сълзотворен газ в Катовица и Познан. Според решението на Полски конституционен съд, абортът е възможен само след изнасилване, кръвосмъщение или опасност за здравето на майката.
И още една интересна новина, публикувана в Twitter от британското издание Guardian. Картината на визуалния уличен артист Банкси, която е по мотива на водните лилии на импресиониста Клод Моне, беше продадена за 7,5 милиона лири на аукцион на Sotheby's, надвишавайки очакванията. Покажете ми Моне е създадена през 2005 година и авторът прибавя към нежните цветове в езерото захвърляна пазарна количка и пътен знак, очевидно станали емблеми на нашата цивилизация. Това беше и всичко за днес. Сега останете с България в 60 минути. Довиждане до утре. Приятна вечер!